деца, отгледани от вълци. Жена прекарала живота си в джунглата. Момче, израснало с газелите, което може да тича с 80 км в час. Всичко това и още ще научите в нашата нова класация. Топ 10 деца, отгледани от животни. Здравейте, аз съм Християна. Аз съм Ивайло. Ние сме Айде.бг. И днес тази класация за първи път ще бъде водена само от Ивайло, тъй като с този глас няма да бъде приятно нито за мен, нито за вас. Затова оставете един лайк за Християна, за да им мине гласа по-бързо. Освен това, не забравяйте да се абонирате за нас, като ударите чана. И оставете вашите предложения за класация долу в коментарите, защото тази е по идея на един от вас. И, както винаги, линкът към нашия мърч и нашата тайна книга е долу в описанието. А сега... Диво гледане! Номер 10. Момчето вълк. През 1867 година група ловци намират 6-годишния Дина Саничар и в началото не са сигурни дали това е човек или вълк. Оказва се, че детето е прекарало целия си живот с вълците и е оцеляло благодарение на това, че е станало един от тях. Както можете да се досетите, цялостното му поведение е било като на диво животно. Той ядял от земята, разкъсвал с уста всички дрехи, които види, ядял сурово месо и естествено не можел да говори. Лекари и психолози работели усилено с него, но поради факта, че попаднал в дивото още като бебе и прекарал там цели 6 години, спасението било невъзможно. Той никога не се научил да говори и продължил да предпочита кокали и сурово месо пред сготвена храна. И така, до смъртта си през 1895 година, на едва 28 години, преди да успее да каже дори една думичка като човек. Номер 9. Истинският Тарзан. През 1991 година е намерен 6-годишния Джон Себуня. Той избягал от дома си едва 3 годишен, след като видял как баща му убива майка му. Продължение на цели 3 години за невръстното дете се грижало стадо маймуни Вервет. Когато жена от местно село намерила Джон да се крие на едно дърво, той изглеждал неузнаваем. Мръсен, целия в белези, изгъсто окосмяване по тялото, предизвикано от заболяване на име хипертрихоза. Жената довела мъже от селото да приберат момчето, но то започнало да се мята и да вика, а миг по-късно към спасителите полетели десетки клони и гнили плодове. Те се огледат като тяхно дете. То си е тях. То повече тяхно, отколкото на който иде. В крайна сметка Джон е отведен и успява да се приспособи към новия си живот, но до ден днешен поддържа приятелски и дори роднински взаимоотношения със своето истинско космато семейство. Дали празнува Коледа с тях? Там не знам дали празнуват Коледа изобщо. Номер 8. Живот без каишка. Представяте ли си да потърсите любов при глутница кучета, защото не я намирате в собственото си семейство? И то едва на 3 годишна възраст. Точно това се случило с Оксана Малая, която буквално прекарала детството си в кучкарник в задния двор на къщата, тъй като родителите й били алкохолици и не полагали елементарни грижи за нея. Както можете да се досетите, четириногите приятели я приемат и се грижат за нея доста повече от биологичните й родители. И така тя става част от глутницата в собствения си заден двор. А те родителите й виждат, че тя е там, обаче са такива, е, ма какво не де, те е единственото, за което мислите, е за алкохол. Да. Години минават, докато съседите на семейството не решават да сигнализират в полицията, защото виждат, че нещата вече са извън контрол. Когато служителите на реда отиват за да проверят, те заварват малката Оксана, седяща на 4 крака, лаеща и опитваща се да ги ухапе, докато кучетата от глутницата я заобикалят и пазят. Накрая успяват да я издърпат и да я заведат в болницата, където установяват, че тя не може нито да говори, нито да ходи изправена на 2 крака, нито дори да разсъждава като човек. А вече е била на 8 години. Лекарите смятат, че състоянието ѝ е необратимо, но започват лечение и то дава резултат. Днес Оксана живее в малка ферма за хора с умствени увреждания и се грижи сама за себе си, но до ден днешен споделя, че се чувства най-уютно сред кучета. Номер 7.
Момчето газела. Представяте ли си 10 годишно дете да бяга приблизително с 80 км в час? Не, ами и аз. Но точно на това са станали свидетели войници от иракската армия през 1946 година. Те дори са били принудени да го заловят с джип, тъй като е било невъзможно да го сторят бягайки. Момчето, което било намерено в сирийската пустиня и изглеждало на видима възраст 10 години, било адски слабо, но не по-малко силно и мускулесто. В крайна сметка успява да го заловят и да го приберат в държавна институция. През 1955 година той се опитва да избяга, но опитът е неуспешен. А добре, защо не го оставят да се живее на свобода? Аз това не мога да разбера. Еми, защото е опасно за него, дете на 10 години, длъжни да, са да се грижат. Те го измучват така. Това е ужасно. Пишете вашето мнение в коментарите. Смята се, че детето е било изоставено като бебе и е расло сред газели и диви животни, ставайки един от тях. Повече информация за него обаче не е дадена и никой не знае нито как се казва, нито какво се е случило с него, след като е заловен и прибран. Понякога наистина се оказва, че живеем в жесток свят. Номер 6. Истинска Маугли. Тази жена е прекарала по-голямата част от живота си сама в джунглата. Сама, ако не се броят всички диви животни. Става въпрос за индийката Нгчайди. Тя изчезва в гъстите индийски пущинаци, когато е едва на 4 годинки и в продължение на цели 38 години никой не я вижда. С течение на годините момиченцето е забравено, но хората от близките села започват да разказват истории за жената от джунглата. Тя се превръща в митичен образ. Тя като съм удила. Горе-долу, сега ще чуеш. Тя е виждана често пъти от ловци и дървари, чисто гола, в компанията на маймуни, змии и всякакви други принципно опасни гадинки. Нгчайди е намерена от цивилизацията през 2012 година, когато е на 42. Странно е, че за човек прекарал толкова време сам в джунглата, тя можела да говори относително добре, а поведението е било като на 10 годишно дете. Оказва се, че когато е далеч от хората, човек запазва детското и чистото в себе си. Номер 5. Спасен от котки. Това дете не е отгледано от диви животни, но ако не бяха животните, то нямаше да е живо. През 2008 година аржентинската полиция намира почти измръзнало едногодишно момченце, обградено от 8 бездомни котки. Първоначално полицаите си помислили, че котките нападат детето, но после осъзнали истината. В продължение на няколко дни животните стояли до момченцето или лежали върху него, за да го топлят с телата си. Те го ближили майчински и дори били донесли остатъци от храна, намерени в кофите, за да не умре от глад. Това се случило в един от по-бедните квартали на града, поради което момченцето не било намерено по-рано. Името и лицето на момчето не са оповестени заради закона за закрила на детето, но следващия път, когато видите бездомна котка, спомнете си тази класация и хвърлете нещо за ядене. Номер 4. Кучешки живот. Следващата история е наистина невероятна. Малкият Алекс бил изоставен от своята 16-годишна майка в Чили. Местено от приют на приют, момчето в крайна сметка избягало и било отгледано от глутница кучета. Заедно с новото си четирикрако семейство, Алекс заживял в пещера близо до пристанището. А кучетата наистина били като семейство за него. Те ходели заедно на лов или обикаляли сметищата, а на няколко пъти Алекс дори сукал мляко от една бременна женска. Когато полицията го намерила след няколко години, той не искал да се връща в света на хората. Бягал, мятал се, ръмжал, лаял и дори хапел полицаите. Алекс отказвал да говори и изпаднал в дълбока депресия, когато го отделили от глутницата. Защото за нас това може да са просто помияри, но за едно малко, самотно момче са били истинско семейство. Затова сега спорът котки или кучета, пишете долу в коментарите. Вие за кое сте? За котките, които са спасили момченцето от предишния номер, или за кучетата от този? Кучета. Котки. Номер 3. Момичето и маймуните. Понякога съдбата може да е жестока, точно както е била за Марина Чапман.
Още когато е на 5 години и живее в Колумбия, Марина е отвлечена с цел откуп, но малко по-късно е изоставена по средата на камбоджанската джунгла. В 99% от случаите това значи смърт. Но като по чудо, на помощ на момиченцето идва група капуцини. Тези маймуни приели Марина в стадото си и я научили да лови птички и гризачи с голи ръце, да се катери по дърветата и с две думи да оцелява. И така 5 години, докато не я открила група ловци. Вместо да я спасят, те я продали в робство. Въпреки че не можела да говори, Марина успяла да избяга и се добрала до Англия. Там тя се цивилизовала, пораснала и омъжила и дори написала книгата «Момичето без име», в която описва живота си с маймуните, животните, които й подали ръка, когато всички други я били изоставили. Номер 2. Част от стадото. Понякога дивите деца просто не могат да се приспособят към нашия свят. Точно това се случило с така нареченото момче-овца. Той е родено в Киргистан, но заедно със семейството си се мести в Русия, където родителите му го оставят на баба му, за да търсят работа. Тя се грижи за него, но умира от старост и момчето остава само. Е, не съвсем, защото в продължение на 8 години за него се грижи стадо овце. Какви животи живеят хората, човек? Просто ние си мислим, че ние имаме проблеми. Да. Момчето пие тяхното мляко, яде трева, корени и дребни животни и забравя всичко човешко. Когато най-сетне е намерено, момчето е на 14 години. Не може да говори и се държи крайно агресивно. Когато го обличат в дрехи, той изпада в истерия, започва да се мята и да ги къса. Не може да използва нито туалетна, нито прибори за хранене. Явно понякога дивото е по-силно от човешкото. Номер 1. Танцуващият с вълци. Марко Родригес Пантоя е 7-годишно испанско дете, продадено от родителите си на самотен козар. Той е едно от най-известните диви деца и е прекарал 12 години от живота си в компанията на семейство вълци. Ей, това е Маугли. Това е Маугли, да. Но в Испания, не в джунглата. Да. След смъртта на козаря, Марко останал сам и започнал да скита из гората в опит да оцелее. Един ден влязох в една пещера и започнах да се играя с малките вълчета, които бяха вътре. От умора заспах, а когато се събудих, видях майката да носи голямо парче месо на малките. Първоначално тя ръмжеше и ме гледаше застрашително, но после откъсна парче от плячката и го побутна с нос към мен. Така започна всичко. Това са думи на самия Марко, който в крайна сметка успява да се върне в цивилизацията, но не и да стане 100% част от нея. Някои от другите му диви приятели били змии, диви прасета и лисици. Днес той е на 73 години, но цял живот спи без легло, върху одеяла, заслани на пода, както преди много години го е правил в една пещера. Ако искате да направя специална класация за Марко, пишете долу в коментарите хаштаг диво. Обич, обещай следващия път да водиш ти. Добре, обещавам. Ще ти върна жеста някой път. Ей, а да. Вие ето тук може да се абонирате. Ето тук може да гледате предишното видео. А тук може да си купите от нашия мърч и нашата книга. Аз съм Ивайло. Аз съм болната християна. И не забравяйте, яко е да знаеш, тъпо е да си тъп. И болен.